В началото на следващата седмица в кино Люмиер ще се състои премиерната прожекция на документалния филм «Един ден на Витоша». Лентата е запечатала щафетния супермаратон, който се реализира на 14 април тази година с основното участие на Дойчин Боянов и в компанията на известни спортисти като Боян Петров, Веселин Овчаров, Кирил Николов Дизела, Станилия Стаменова, Илко Илиев, Николай Петков, Антония Григорова и други. За 20 часа Дойчин обиколи Витоша по суша, въздух, вода и дори под земята, съпровождано от 16 суперспортисти, 2 коня и няколко хъскита. Инициативата имаше благотворителна цел да подпомогне кампанията Витоша, достъпна за всички, на природен парк Витоша и да набере средства за изграждане на алея и спортна площадка в местността Иглики на Поляна за хора с физически увреждания. Лентата и хуманния проект бяха представени на специална пресконференция в инфоцентъра София 2018, Европейска столица на спорта. Всички спортисти и всички партньори към този проект, нямаше втори разговор с тях, още от представянето на идеята се включиха всички доброволно и се обединихме около това да направим една част от планината Витоша достъпна за хората с затруднен достъп. Самото спортно мероприятие имаше за цел да привлече общественото внимание. Това беше и така една от основните ни задачи за участието и партньорството с известни спортисти, с които аз имах наистина удоволствието да обиколя Витоша чрез 20 спортни дейности в рамките на 20 часа. Даваме си сметка за проблемите в планината и така нататък. Те ни съпътстват и в града, навсякъде където живеем. Ние трябва да живеем и с тези хора. И мисля, че тази идеална цел успя да представи на вниманието на обществеността един проблем, който мисля, че най-голямата ни заслуга е, че направихме в предните 2 месеца да се говори малко повече за него и с усилията, които и от този момент нататък ще положим, мисля, че ще успеем така да изпълним тези задачи, които си положихме.